Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Това видео няма да бъде от онези забавни видеа, от онези така смешни видеа, от онези видеа, които ви зареждат с позитивна енергия и емоции, защото книгата, която ще ви представя, прочетох преди около 2 години, но до ден днешен мога да кажа, че е една от най-силните емоционално книги, които са ме докосвали някога. Както знаете или може би не знаете, аз нямам чак толкова огромна библиотека в съзнанието си като прочетени книги, но смело мога да кажа, че книгите, които съм прочел, повечето са супер стойностни, а Часът на чудовището на Патрик Нес е една от най-стойностните книги, които съм прочитал някога в живота си. Аз тая книга я прочетох в един така много труден емоционален момент за мен и моето семейство. Тя, между другото, е книга за загуба и може би това допринесе още повече, когато заговоря за тая книга, да се появява един такъв лек трепет в гласа ми, защото Патрик Нес ни запознава с едно дете, което мисля, че се казваше Конър, и неговата майка, която е болна от рак. В времето, в което живееме, има толкова много хора, които по един или друг начин са били белязани от бича на нашето време, а именно тази болест. Аз имам тежкия отпечатък от тази болест под формата на това, че загубих единия от дядовците си поради такова заболяване. Мисля, че дори да нямате роднина, близък, познат, който е бил болен или който е болен от тази болест, тази книга ще ви докосне супер силно, защото в тези 215 страници, ако не се лъжа, 215 са страниците, историята е брутална. Както вече казах, ние се запознаваме с Конър и майка му. Конър е на около 12-13 години и животът, който живее, не е никак лек. Конър не може да спи много добре и всяка вечер към 12 и между 12 и 5 и 12 и 7, не мога да си спомна колко беше точно часа, той се буди и се буди от един глас, който го вика, и този глас не е майчиня. Много ми е трудно да ви разказвам каквото и да е за сюжета на книгата, без да почна да рева, защото спомените, които изникват в съзнанието ми, са много тъжни и не искам да ви натоварвам. Нещото, което мога да ви кажа, е, че задължително тази книга трябва да бъде прочетена, но гледайте да я прочетете в момент, в който се чувствате добре психически, стабилни сте и нямате драма, защото тая книга просто ще ви засили всички негативни емоции, според мен. Книгата натъжава, книгата ви кара да се замислите, че единственото важно нещо е да бъдем живи и здрави. Оформлението на Artline за тази книга е страхотно, защото освен страхотната обложка, която има тази книжка, кориците са твърди и дори без обложката, кориците репрезентират толкова добре самия сюжет, луната, нощта, клоните на едно дърво, което всеки, който е чел книгата, знае, че това дърво е тисово. Около мен реших да има дървета за това ревю, защото историята е такава, че просто според мен това видео трябва да бъде снимано на открито. Започнах да говоря за тая книга и се появиха едни облаци. Явно и природата се натъжава. Нещо много важно за тази книга е, че идеята не е била на Патрик Нес.
Идеята за сътворяването на този сюжет е била на една дама, която се казва Шавон Доут и която за жалост не може да се пребори с болестта рак и не може да изпълни идеята си за този невероятен сюжет, но за сметка на това, според мен, Патрик Нес се е справил страхотно. В книгата има страхотни илюстрации, които са мрачни, които са тъжни, които са тегави, но самото оформление толкова много допринася за самата история, че дори в момента, като я разгръщам и като се сещам за какво иде реч, започвам да потрепервам леко и да ми става едно такова мъчно. Мога да кажа, че филмовата адаптация към Часът на чудовището е една от много малкото филмови адаптации по книга, които съм гледал и които са добри толкова, колкото и самата книга. Силно, силно препоръчвам да прочетете Часът на чудовището, защото книгата е страхотна. И това е всичко, което мога да ви кажа за нея, без да ви спойлна брутално. Ако сте я чели, може да ми напишете отдолу в коментарите какво е вашето мнение за нея. И да, ако това видео ви е харесало, дайте му едно палче нагоре, ако не, дайте му едно надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете и бъдете здрави, защото здравето е най-важното нещо. Чао и ще се видим в следващото видео.